Здравейте хора, аз съм Ексексонака, тук при мен е Веси и така ще ви кажем. Казвам ви, че започваме нова поредица на име Аз и Веси играем. Ще се видим когато намерим игра и идвам. Айде до тогас. И здравейте хора, аз се върнах. Аз съм Пайро. Мартин, да преди малко говориш, че един доктор прави кученца. Как ти да? Игра. Много интересна дума, игра. Коли игра? Метни му е този пистол там. Виктор Нах! Баси добре, бе, Батко? Я пусна някоя песничка. Викам Чика към мен. Викам Саваско Кеца. Ако искаш, пусни твоята любима песен Добичи като мен. Добичи като мен става. Айде не правим реклами на българските песни в YouTube сега. Добре, къл отбор сте? Ред. Аз съм Полу. Аз съм такъв... не мога да кажа даже. Аз съм на Полу майката. Аз съм ето. Оп, един! Оп, втори! Не, взеха на го. Не ме убити. Тук един се казва Пепси, долу на Пепси. Оп, убих един! Оп, май. Пусках се направо на мене, бе! Баси, как това въобще? Видях, аз бях свидетел на твоето убийство. Да, бе. Не, бе. Ми честито, аз може и да съм енжи. Добре, защо аз винаги цъкам Б, като ма спални, защото съм свикнал да играя CS. Весе! Да? Аз тегля CSGO. Добре. Пише след 1 час, пише след 2 часа, че ще се изтегли. Байки ти е дошъл да те пита дали си имал някакъв воянски кол. Не пея като Рафел, бил съм 2 пъти в София, возил съвсем в тролей. Ти ли си това, което търсех най-голямата синя, на тебе кръстих. Ти поле, значи не мога да запомня по музика песните, пък да се я помня като... бих някой с пищака. Ляка баус! Полей, сълбата с мен. Ти поле, ей. Ти поле, паката с мен. Ще станеш ти сега, най-голямата свиня, на нея красих Марти 06 БГ убих. Ще станеш на свиня, пусних си палвера. Баси, как ме заби. Firewatch! Firewatch, спечелих нов ачивмент. Firewatch! Хакерите да пала иллюминатите на зелената покривка гледате Реал Мадрид Барселона. Под името... Сега ставам най-бързия клас на света. Абе... По-бърз клас не можеш да си представиш. Скаут. Скаут. Не, по-бърз. Не се сещам. Най-голямата свиня, на нея кръстих ще ти даме на празня, Отивам да ви фармя в котката си, ще ви кажа една свиня. Убих Марти 06 БГ, много съм добър, бе! Бихме!
Аз съм от вас! И аз съм от вас. Не, аз съм от сините сега. От червените и аз. Аз съм сините. Те да Ще имате... ти дам една свиня. О! Къв му шибнах в газа. Бяхте. Моята момчета остава, бе! Том, реално ме! Вие се видяхте, убихте, напрота разкатах, нали? Ба си тъпия спай, човек! Не, то с АВП му уби. Идвам в най-бързия клас на света, Марти. Базука мен! Този път знаеш кой си го. Базука мен! Не, Солджа! не. И кой? Аз съм батка, само да ви кажа, айтъма ми се казва Батман. Падна ми са кръстител. По кръстителето имам и оранжева шапчица. И... Не се знаеш, че си пълен буковки, не съм сложилото и якито. И осъзнават, че сега ще загубиш. За кой си отваря менюто, бе, майк? Come on, bitches! Come on, bitches! Come on, bitches! Аре бе, bitches! Аре, убих го този bitches! Както аз обичам да казвам. Аре бе, bitches! Аре бе, bitches! Аре бе, bitches! Убих го този. Абе, много нацепен просто. Нямам кой ти говоря, човек. Направо му и да си излезе чорапите. Ела бе, Богдане. Не грозната свиня, на тебе кръстих майка ти шеба. Колко е ли? Аде бе, хатидже. Аз съм госпожа Стрес, аз съм толкова добра и ще игра с... Ще играем с... Най-малката свиня! Набиха ме в... Азбуката, ще ти дам една празня. Ще станеш на свиня, Мама Курич. Пълен нуб съм с това. Ще станеш на свиня. Аз какво имам за айтъми на солджера? За базука? Имам доста пана. Фая! Мучаче! Отиваме на капан, на кръстон, на дискофон, басите пия спай. Не мога! Ай, сихтир кефа. Баси кефа, Весе. Весе. Ще имаш голям речкот. От кога чакам този момент да ми даде един шиван щит? Ична хоп.
Ай, сектор, как ма смъкна този тихци. Аз съм с най-бързия клас на света. Да. Zat me in them, I feel too lucky. Айде, Гонзалес, убий го Талес. И този няма да ми се получи, пълен нуб, ляка нуб. Ти в този сървър ли си въобще? Да, при теб съм. Yes! Майка ти пиро! Не, H. О. Майка ти пиро! Умре в кофите, пиро! Yes! 3, 2, 1. Yes! Ми да, то не е честно, като играете с по-добри отбор. А чакай малко, вие сте повече от нас с 3 човека, какво правите вие? Аз пък имам 13 кила детенят. Какво имате? 13 кила аз имам да тая. На мен не ми пише колко. Теб не те добича, така ли? Аре бе, добича като мен. Ай, сектор, то с направиша малко изумей, бе. Нямам си на представа какъв друг да игра, освен ако играе инженер, хеви или снайпер. Шибан снайпер. Главно за шибания снайпер, дами и господа. Нека да видим тази тъпа пушка. С какво да я заменим? Ще я заменим с този железен лък. Стейп. И нека да започваме. Защо съм толкова крив? Но съм крив! Защо съм толкова крив? Дами господа, прибера се да си вземаш храната, мърча. Аз знаех, че е спай. Аз горю ли бе? Не. Какъв хедшот! Горю. Yes. Ще играем с обикновения ръфа, защото сме обикновения ръфа. Обикновения ръфа. Искам да спечеля един просташ и Тъп спай! Побърквам се! Бас! Бърквам се, човека, направо. Защо не играя толкова Team Fortress, че да стане толкова добър, колкото бях преди? Защото съм мръсен педерас и си въпроса. Ще ти шибне един, ще ядеш по един, ще ядеш 3, ще ядеш по 100, по 300, по 400, по 500, по 600. И се страваш нагоре да видиш дали има курви, да има много да помни това. С обикновената баба да убиха ме 8
да, басих. Това съм аз. Баси кривия съм аз сега, няма майта ми хубава и да. Парикал съм с пистолета! Убих някой! Убих някой! Убих някой! Убих някой! Баси добре, човек! Мегалотън бе, човек! Мегалотън бе, човеки! Мегалудия човеки! Супер лудия човеки! Тая пира, колко е досаден! Надъхан с Арсенал съм, а сега Арсенал, Левски, ЦСКА да мрат в кофите сега, не без ЦСКА, нито Арсенал, само Левски да мрат от кофите сега, отдогоре те са луди, съм ще съм метната вода в тъпата кофа, нямам думи за това. Бартито почва да реди, пазете са. Пълнен реч куит, брат. Чакай малко. Чакай малко. Не, няма. Седрита! Към контрол point. Has been tested! Майки! Защо съм толкова крив? Майки! Не, майки! Защо съм толкова крив, бе, майки? Защо се цъкъм? Големия въпрос. Защо се той цъкъм? Имам хиляди да правя. Аз имам някакъв чип. Токен някакъв. Мамачица, танева, маката, ебаса, аз, маката, те последните, как не те видях, майка ти, ще си троша клавиатурата заради тебе. Какво беше, кефиш ли, че си троша клавиатурата ли бе? Не, кефите, че взех лък. Взех лък, сега ще правя малебно, съм добра, омага бе! Омага бе! Направо съм божествен. Веси, ако знаеш кой следва... Кой убиха тука бе? И здравейте хора, се върнах с следващата игра. И защо спича? Защото е този як мап. Влизам... Двойка. Весто и заби. Тук е много подходящо се знае пиво. Така както и да е. Не. Някой го убиха точно пред мен. Добре, върнах се. И сега се върна хора да видя кост. Хора се върнах, спряла и интернета.
Говори малко по-силно, изобщо никой нищо не ти чува. Това е перфектно място за снайпер, защото се цъкам. Много си тиха. Много си тиха! Още по-тихо. Хедшот. Кой зад мен? Как е зад мен? О, така ли ще играем? Да. Какво? О, бе се, говори по-силно, никой нищо не ти чува. Кой е сини? О, съм кукримо. Абе, как бе, брат? Как може, бе? Как може, бе, брат? Не, с той не ми се игра, че играем с той. Как толкова? В смисъл, колко му е дълга ръката на това нещо, бе? Той си мисли, че и аз нямам такова, ле? О, аз имам двата лъка, ама... В смисъл, хънсмена и оня другия, ама като не му знаме мирто, кога го направя. Ай си тър. Не, за това мапа аз не съм... аз не съм искал, искам. Разберат ли? Цъкаме хевито! Имам железирийки по ръцете. Пален, речи, кой брат? О, шит, бра! Ве сега аз виждам червен. Добре хора, тъй ще всичко от нас. Надявам се къпа да ви харесам и чао.